приятели, аз съм Софи. Днес ще ви покажа моето видео какво аз използвам за косата ми и за зъбите ми. Първото нещо е моята четка за зъби, която ми я подариха за рождения ден от една моя много близка приятелка. Тя няма канал. Ето, тя е електрическа и аз много съм доволна. Да, не обръщайте внимание на ужасния ми маникюр. Много е готина. Второто нещо е пастата ми за зъби на SteraKids с вкусна ябълка. Същата е и водата ми за уста, която е на SteraKids с вкусна ябълка отново. Чакайте секунда. На ябълка. Секунда. Мисля, че е ябълка, мента и лимон и защитава от кариес и от лош дъх. Аз се използвам и съм много доволна. Вижте, даже вече съм я използвала почти цялата. Така. Сега започвам с продуктите ми за коса, които са много. И да, аз не използвам такива конци за зъби, защото просто не искам. Първото нещо, което използвам за коса е балсамът ми за без измивания. Купих си го от магазина отсреща. Фантазията. Ето там. Много съм доволна. Няколко години вече го използвам. И да ви го препоръчам. Наистина много е добър. Купете си го, ако имате и вие дълга и свежа коса. Той подхранва. От същата серия е този с измиването, само че той е розов, а другия е оранжев. Този е с измивания и също съм много доволна. Особено когато сте на море, много защитава от, знаете, от изгаряне на косата. Наистина страхотен е. Ето, това ми е шампуанът на Monster High. Просто аз обожавам Monster High и мирише на ягода и банан. Също съм много доволна. И маската ми за коса, която е с измиване с бадем. Има такава с алоe вера, както с шампуана, и тази маска са от Мирата на центъра. И нека да започнем с фибрите и ластиците. Те са в един плик. Да, този плик е на Макси Център. Секунда само да си взема и четката за коса. Ето я и четката ми за коса. Вързала съм и тук едно ластиче, защото при спешни случаи да не търся. Тя е от Мира, пак от Мирата. Нека да започваме с това, което има в плика. Така, вътре в този плик има фибички, които са от крес и са почти 1 лев. Ето, 99 стотинки. Фибите се казват въшки и са 50 броя. Вътре аз съм си сложила и две обикновени фиби. Ето тези черните и такива. Съжалявам, ако сте чули нещо. Тати. Това са ластиченца за коса, които аз използвам и за хуклите ми. Те струват 9 стотинки ли? Добре, аз съм доволна. И те са от крес. Тук тия ластици съм ги използвала много пъти, но пак се ги слагам на тях такова. Те са от Макси Центъра. Почти най-горния етаж. Мисля, че да. Ето този ластик е от тях. Ето този голям дебел ластик е много добър. И съм доволна, защото ми държи косата. Не помня откъде е. Беше в комплектче. Ето тия комплектчета. Дето имаше едно време.
Вътре имам няколко фибички. Това ми е лента, която тук имаше едно цвете, но то се разлепи. И тук няколко фибки. И това беше. Добре, хора, надявам се да ви е харесало клипчето. Абонирайте се, харесайте и чао!